днес ще ви покажа как може да снимате целия екран. Първо влизате в Google Play и пишете Mobizen. Ето, аз съм само Моби, айде. Mobizen. Първото, искате Mobizen и ви се показват тези две неща. Mobizen Screen Recorder и Mobizen for Samsung. Сваляте го първо това. Аз съм го инсталирал, само че не знам, защо не ми се показва. Защото е включено в другото приложение. И това, както си го сваляте, не съм го инсталирал, не знам после ще видам. И си го сваляте. После влизате в него. Той ще ви накара да свалите Mobizen for Samsung. И вие него го отваряте. После това приложение, като го отворите, ще ви накара това да го изтриете. И го изтривате. Както си е така. Както всичко си е така. И после влизате в това приложение. Отваряте го. Ето. Аз съм си ги въвел. Вие там настройките. Ако ви се покажат 4 квадратчета, отивате на четвъртото и там натискате там долното бутонче, което има. И после там си пишете имейла, паролата, някаква парола трябва да си направите. Пишете си горе името. И после натискате тук. Това са ми видеоклиповете. Ще ги стригам. 3, добре. И сега отварям. Готово. Тук са нещо, не знам за какво служат тези. Не знам за това да служи, не съм сигурен. И това е за сега. Ще направя някой ден ревю на някои мои игри, които имам. И ето така може да си правите. Може и без да сваляте това тук. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа, абонирайте се и очаквайте други мои клипове. И чао!